Скъпи съотечественици, мили граждани и гости на Козлодуй, с особено вълнение изпълнявам приятното поръчение на Централния комитет на Българската комунистическа партия и като председател на Държавния съвет на Народна република България да открия първата и за сега единствена атомна електроцентрала на Балканския полуостров. Преди 5 години, ще ви кажа истината, пристигнаме тук с Пенчо Кобадински, пак с такава една черна Волга. И какво мислите? Аз направих първата копка. Ама не, че си носиме кирка от София, нали? Нема такова нещо. Некакъв работник ми я подари. Така да я подаде ми, как ще ми я подарява? Аз му я връвна после. Джум, нали, направи първата копка. И какво да правим сега? Нема да чекаме втората я. Качиме се на Волгата и се прибраме у София. Бре, днеска втора копка, утре втора копка, нема. Можете ли да си представите, цели 5 месеца минават и нема втора копка. И да е жив и здрав един козлодуйчанин, член на нашата българска комунистическа партия, да вземе да звънне на моята секретарка и да рече: на всяка цена да ме свържете с Тодор Живков. Тя му рекла: той е много заед, и почнала да гледа списък. И рекла: след 42 дена ще можете да го чуете. И аз вика: нема да забравя. Записал си човека и след 42 дни пазвани. Може ли? Може, викам, 1 минута само. Добре, давайте го. И звънна. И аз дигам: кажи бе, моето момче. Он не почва да реве: другаро Живко, така ли ще го строиме социализъма? Какво е това? Преди 5 месеца първа копка. То дойде есента и покри шумата, покри дупката. Ма не само това. После дойде и зимата. Па нема да дойде летото я. Зимата дойде и какво мисли? Снега закри шумата и вече никой не може да каже: аджиба, къде е била първата копка на другаря Живков? Какво правим? Така ли ще го строиме социализъма? И затвори човека. И аз като си ядосах, като развъртех ни телефони, жици напред-назад, и като тръгна едни кимиони и едни багери, и те вижте за 5 години какво нещо построия. Вижте този висок комин. Ако погледна нагоре, ще ми падне капата. Добре, че съм без капа, честито!